Предлагаме за продажба уютен тристаен апартамент в жилищен комплекс в крайбрежния квартал на град Бургас, Сарафово. Комплексът е разположен в новата част на квартала, на метри от морския бряг, както и на пешеходно разстояние от центъра, училище, автобусни спирки, магазини и заведения. Апартаментът е с обща площ от 106 квадратни метра, на 4-ти етаж и се състои от коридор, просторна всекидневна с кухненска част, 2 спални, едната с дрешник, баня с тоалетна и 2 тераси с излаз от всички стаи с частичен изглед към морето. Имотът се продава напълно обзаведен и оборудван. Изключително слънчев и топъл с югоизточно изложение, функционално разпределение, без преходни стаи. Комплексът разполага с открит басейн, ресторант, спа-център, фитнес, сауна, закрит басейн, както и целогодишно функционира охрана и видеонаблюдение. Територията на комплекса включва не само благоустроена жилищна зона, но и богата инфраструктура. За повече информация се свържете с нас на посочените контакти.